Здравейте, пичове, аз съм Мистер Тайм БГ. Днес ще правим трети епизод на нашето Майнкрафт Ултра Survival. Така, нали рекордвам, защото така някой път се обърква. Ще играем някой път с моят приятелите в този сервер на Ultra Survival, в нашия сервер и ще снимаме. Сетя по-тихо де. Айде, последния път, ако не сте забелязали, изгледайте видеото и ще видите какво бях направил. Да бях покопал доста и сега ще отида дори да покопая още малко. Много кофти, нямам никаква храна. Както да отидем да покопая малко. Да си довърша това, което бях почнал да копая. Не знам, от доста време не бях снимал на тази поредица, но просто, как да ви кажа, аз все пак правих и други клипове, освен този. И нямаше как. Има още много клипове да качвам. Така че много съжалявам, но просто не всеки път не става време точно за клипове и все пак играем с приятела. Играя с един приятел Велислав. Нали, все пак той също рекордва. И тази поредица ние двамата задължително трябва да бъдем. За това, че понякога отсъствам от тези клипове. Преди 2 дни качих 2 клипа. Те ми бяха първите в канала. И много съжалявам, че не бях продължил. Просто, нали, покрай тези неща. Също така канала на моя приятел ще го видите долу в описанието. Той трябва да, ако искаш, Вели, се абонира и за мене. Защото тъй като гледам, че не си се абонирал. Така. Да, коментирайте клипа, ако ви е харесал. Нищо не съм. Моля ви да коментирате клипа, ако ви е харесал. Да не забравяйте да оставите коментар. За да мога да казвам, вие ми казвайте какво да правя, на кои игри да снимам, дали да правя влогове, ще ви питам. И съм си наумил да направя една нова поредичка, не тази с Велислав, която ви я казах, една друга. Но кажете дали да я направя долу в коментарите. Така, мисля, че е глупаво само да ме гледате как копая. Аре ще изпитате цеци. Добре. Така, тази мина ще изкопая извън кадър. Нали, каквото намеря вече по пътя ще си го оставям, за да може да го изкопаеме. Заедно, да не кажете, че съм читър. Както стана с айрона, с лаписа и кръстолна и с голда. Така. Кокошка.
вече може би да се досетили какво ще трябва. Ще правя торта. Ще пробвам с вода да я направя. Точно така, махни тревата и ми дай сидовете. Много си да имам. Да, трябваше да предвидя това, че ще стане така. За да взема сидове, да мога да имам храна. Тук може да го пусна. Но за сега е само 2 сида. 3. Тук ще пусна вода. Да, вече има много сидове. Да, вече имам 8, така вече мога да започна ферма. 4, 5, 6, 7, 8. Вървете на стълб, тогава ще правя така. Аз сега ще направя безкрайен източник на вода. Ето е тук.
И тук правиш нови неща, но много време правя огради на... Така взимам малко дърво. Това беше всичко от мен за клипа. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, се абонирайте за мен, за моя канал. И до скоро!